Филмът е заснет с финансиране от Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони. В общините Брезово и Братя Даскалови са направени множество успешни европейски инвестиции за развитие на тези малки населени места, подкрепа на земеделски стопани и на местния бизнес. Всичко това се случва в партньорство с експертите от местна инициативна група Брезово Братя Даскалови. Казвам се Боян Костадинов и съм изпълнителен директор на местна инициативна група Брезово Братя Даскалови. Територията на местната инициативна група обхваща две общини – община Брезово и община Братя Даскалови, и прилагаме стратегия за водене от общностите местно развитие за втори програмен период. Към настоящия момент се намираме към края на изпълнението на стратегията, като срокът за изпълнение за договаряне на проекти е 2025 година до месец септември. Смея да твърда, че към момента сме договорили над 80% от разполагаемият финансов ресурс по стратегията, като за 2024 година планираме още няколко приема с остатъчен финансов ресурс, който е останал от мерките в стратегията. Към настоящия момент сме реализирали общо над 10 приема на проекти, два по мярка 4.1, която е свързана с подпомагане на земеделските производители на територията на МИГ Брезово Братя Даскалови, два приема по мярка 6.4, която е насочена към неземеделски дейности и разнообразяване на дейността на местната икономика, два приема по публичната мярка 7.2, по която основни бенефициенти са общините, прием по мярка 7.4, по мярка 7.5, като по тези мярки вече има одобрени проекти. Реализиране и прием по мярка 21, която е насочена към опазване на местното културно наследство. Като по мярката сме одобрили проекти на две читалища, които чрез проектите си ще популяризират фолклорните традиции на региона. Основният ни интерес към мерките е най-вече насочен към мерките, които са свързани с подпомагане на бизнеса, като в тези мерки е съсредоточен най-големият финансов ресурс. Мярката, по която първо успяхме да договорим целият финансов ресурс, е мярка 4.1, тъй като районът на местната инициативна група е приоритетно аграрен. Това е структуроопределящият сектор на местната икономика и интересът към мярката беше огромен, както в изминалият вече първи програмен период, в който прилагахме стратегия за водене от общностите местно развитие, така и в настоящия програмен период. Другата мярка, която е насочена към бизнеса, е мярка 6.4. По нея също имахме огромен интерес. Към настоящия момент има проекти, които са вече на финална фаза в своето реализиране и предполагам, че до средата на другата година всичките проекти по мярка 6.4 ще бъдат реализирани успешно и това ще допринесе значително както за икономическото активизиране на района, така и за разнообразяването на икономиката на двете общини. Публичните мерки, които са включени в стратегията, вече има реализирани проекти. Към настоящия момент имаме и нови проекти. Предстои подписване съвсем скоро на договор по проект на община Брезово, чрез който през 2024 година ще бъде направено цялостна реконструкция на центъра на град Брезово. Предвидено е изграждането на нов площад с парково оформление, с пейки, с фонтани, с осветление, което значително ще промени облика на центъра на общината, град Брезово. Община Братя Даскалови също планират през 2024 година, имат пълната проектна готовност за реализиране на още едно проектно предложение, като те предвиждат изграждането на спортна площадка, като целта точно на този проект е да се създаде подходяща среда, в която младите хора да имат възможност да спортуват и да се занимават с доста по-полезни дейности.
Земеделският производител Пламен Дамянов е кандидатствал пред МИГ Брезово, братя Даскалови, с проект за закупуване на специализирана земеделска техника за нуждите на стопанството. Направихме един проект за трактор черен товарач, първия програмен период взехме. Миналата всъщност взехме комбиниран багер товарач. Работим успешно с екипа, млади момчета, помагат с всичко, което трябва. Ако имаме проблеми, звъним, обаждаме се, те се отзовават. Факта, че земеделският производител за втори път кандидатства по стратегията за местно развитие на МИГ Брезово, братя Даскалови, доказва, че през това време сме успяли да изградим доверие между бенефициента и местната инициативна група. Чрез проектното си предложение земеделският производител Пламен Дамянов ще разкрие 2 нови работни места. Също така конкурентоспособността на предприятието ще се повиши. Нашите бенефициенти се убедиха, че подхода лидер, по който работим, работи адекватно. Много се радвам, че работа с местната инициативна група има положително влияние върху бенефициентите и съответно върху икономиката на селския район, в който се намираме. Пламен Дамянов отглежда млечни крави и огоява патици за вплъстен черен дроб. Трудно е, да. Трудно е без евросредства. Помагат доста. Ето, закупуваме машини. Трудно ще закупим тези скъпи машини без евросредства. Помощта е голяма. Машините се включват в почистването на фермата най-вече, обработването на земята, косенето, събирането на балите, посяването на земеделската продукция. Багера, ето справим ограда, в момента копаем за оградата, оправим. Винаги, по всяко време, почти всеки ден работят от сутрин до вечер. И тук гледаме, биосигурността да е на високо ниво. Европейските средства помагат и за това. Инвестицията по проекта има за цел да облегчи работата в животновъдното стопанство чрез намаляване на ръчния труд при отглеждане на общо 65 броя едър рогат добитък и около 20 000 броя патици за втлъстен черен дроб. С цел осигуряване на храна за животните, Пламен Дамянов обработва над 1000 декара земеделска земя, отглеждайки пшеница, тритикале, овес, сурго, слънчоглед, люцерна, поддържа пасища и мери. Машините помогнаха за по-бързото обработване на земята, за прибирането на продукцията. Балите, където правим за патиците, за кравите, бързо се прибират, понеже работната ръка е много на изчезване в нашия район и машините така иначе подобряват работата. Проектното предложение на Людмил Работов включва дейности по изграждане на складова база за съхранение на собствена земеделска продукция, произведена от обработваемите му площи. Здравей! Здравей! Радваме се, че вече можем да го видим в завършен вид това нещо, което стартирахме. Виждаме, че усилията, които бяха положени, вече им се вижда резултата. Първо, добре дошли. Да, така е. Склада вече е реализиран в експлоатация. 2 години вече го експлоатирам, така че всичко това, което сме направили като старание, като подготовка на документация и съответно проектът, който вашия целият екип ме помогна, го виждаме в реалност и той работи добре. С първия изпълнен проект, чрез местна инициативна група, земеделецът закупил техника за качествена обработка на производствените си площи. Бях купил тогава и сеялка, трактор и пръскачка през МИГ. И по този начин ми се вдигна много така рентабилността на стопанството и се умях по най-добрия начин да балансирам между производство, между технология и съответно добиви на базата на майката природа, която ни осигурява като валежи и като условия за развитие на културите. Сме постигнали максимални резултати. Това ми беше трамплин като модернизация на стопанството към
осигуряване, нали, с техника и по този начин фактически ми развърза ръцете за по-нататъчни инвестиции. Впоследствие 2019 година пак наново съм кандидатствал в МИГ Брезово братя Даскалови, вече с така изграждането на склад за съхранение на зърно, част конструктивна по-точно. И на базата на тази помощ и този проект, зад мен е халето, което де-факто вече е в експлоатация. Целта на това хале беше да се събера продукцията, която произвеждам, да се стифира, да се чакат по-добри цени, да се окачествява и на базата на всичко това, което е като предлагане, нали, и конюнктура на пазара, да се реализират по-добри цени и по този начин да се увеличат приходите на стопанството. Втория проект 2018 година почнахме да го подготвяме. 2020 година вече сградата почти беше пред завършено положение Акт 16 и до края на 2020 година реално тя влиза в експлоатация още по време на прибиране на зърнено-житните култури. Действително има много добре подготвен екип, много са така делови хората и никога не са ми отказали някаква информация, помощ, съвети. Така че с техния ръководител и целият екип аз мога само да благодаря. Проектът, който съм реализирал с помощта на МИГ-а, вече отвори тая ниша, която така всяка година надграждам с техника, модернизирам и реинвестирам в машини, в прикачен инвентар, в технологии и по този начин по малко стопанството стои по-стабилно на пазара като производство и предлагане на продукцията. Мога да благодаря на екипа на МИГ Брезово братя Даскалови и да пожелая по-нататък живот и здраве, пак да имаме такива съвместни проекти. Дай Боже да бъдат и успешни. Иван Стайков участва с проект за закупуване на земеделска техника за модернизиране на стопанството. Там, където няма мигови, много трудно се участва в програмите. Много трудно. Тук наистина е много по-лесно. Хората са между нас. Ние сме при тях постоянно. Много взаимоотношенията са много близки и приема става много по-бързо. Европейските средства са без тях е невъзможно земеделието в България. Няма какво да си приказваме. Значи, техниката, която закупуваме, е на съвсем друго ниво, от която сме работили преди 15 години. Иван Стайков е един от учредителите на местната инициативна група Брезово братя Даскалови. Още с първия проект закупува зърнокомбайн и трактор, както и прикачен инвентар. Чрез втория проект инвестира в по-мощен трактор. Увеличихме най-напред декарите. После добивите, коренна разлика се получи с добивите. Обработката на земята става по съвсем друг начин. Сеитбата става по друг начин. Всичко е различно. Резултатите, които сме постигнали и които още постигаме, е само в резултат на съвместната работа с местната инициативна група, за което им много благодарни. Отзивчиви, помагат много. Изготвянето на проектите и утвърждаването, приемането, за сега смятам, че са едни от водещите мигови в страната. Земеделското стопанство на Иван Стайков готви нов инвестиционен проект пред местната инициативна група за покупка на висококачествен и модерен прикачен инвентар.
Инвестиционният проект на Милко Гиев включва закупуване на специализирана техника за изкопни и земни работи. Верижен багер, оборудван с хидравличен чук, хидравличен мулчер, хидромотор с свредла, отдавнашна мечта на бенефициента. Кандидатствах при тях, последствие ме одобриха и закупих машината с всички инвентар. Екипа на МИГ Брезово ми помогна много, защото то не е проста работа да направиш един проект. И съм много доволен от тях и искам да им благодаря. Техниката идва точно на време, когато старите машини отказват да работят. Благодарение на МИГ Брезово и на Боян Костадинов осъществих мечтата си. Те са причината аз да се здобия с това нещо и да мога да работя, да съм по-конкурентен и да имам повече свободно време, защото старите машини много се разваляха и през времето, което трябваше да почивам, аз постоянно ги ремонтирах, вместо да прекарам времето с семейството и с децата си. Компанията на Милко Гиев развива дейност, свързана с подготовката на терени за строителни дейности, изграждане на пътища, полагане на стълбове и всички изкопни и земни работи в сферата на строителството. Аз се занимавам с доста неща, по принцип с вертикални планировки, с изкопни неща, с поправяне на горски просеки, микроязовири, насаждане на овощни градини, на бутане на сгради. Всяки такива неща, които са свързани с подобна техника, аз извършвам тази дейност. Атанас Димитров и съдружникът му също са доволни от подкрепата на своя бизнес чрез евросредства. Чрез одобрения проект от местна инициативна група Брезово братя Даскалови закупуват технологично оборудване за производство на дизайнерски облицовки от мраморен пясък, известен още като гъвкав камък. Определено сме доволни от реализацията на този проект, защото той ще ни допринесе и да излезем не само и на нашия пазар, ами и на международните пазари по този начин. Ако го нямахме нито допълнително финансиране, щяхме да скараме по примитивния начин и щяхме да просто да боксуваме по малко да вървим. А друго е вече, когато имаш нещо като цел, която трябва да я постигнеш и имаш помощ, която да допринесе за реализиране на определените неща, които сме заложили, това вече е от голяма полза за нас. С помощта на евросредства компанията ще увеличи производствения си капацитет и ще въведе нов продукт – гъвкав камък с печат. Получаването на този европейско финансиране е просто глътка въздух за нас и не само просто една голяма инжекция, така да се каже, която ни помага да можем да реализираме проекти и да се получат нещата. Както се намираме в момента, не само ние, но почти всички страни са в процес на рецесия. Според мен е изключително трудно малкият и средния бизнес без странична помощ трудно би могъл да оцелее и да се развива. Според мен това е от изключително значение да има помощ отвън, за да могат да се стимулират малките предприятия, да могат да върват напред. Но миговете са една уникална възможност за развитие на малкия и средния бизнес. Но не на всички територии примерно стоят по един и същи начин условията за кандидатстване. От изключително голямо значение кой изготвя стратегията на даден МИГ, за да може да бъде направена така, че да бъде достъпна абсолютно за всички, да могат да се усвоят всички средства и да удовлетворят повече желание на бенефициентите. Защото тези средства, които идват отвън, те остават при нас в България. Те помагат на бизнеса. Бизнеса като се развива, разкрива работни места и то е изключително от полза за всички. Взаимодействието с МИГ-а беше изключително полезно. Цялата дейност по реализацията на проекта, като се има в предвид и Държавен фонд земеделие, просто перфектно се случват нещата. Искам да благодаря на МИГ Брезово братя Даскалови за оказане на цялостната методическа помощ по реализацията на нашия проект, който се надявам, че ще ни допринесе за нашето бъдещо развитие, както на вътрешния, така и на международния пазар и за откриването на нови работни места. Благодаря ви, да сте живи и здрави!
Относно бъдещето, планираме да надградим прилагането на подхода лидер на територията на МИГ Брезово братя Даскалови. Въз основа на анализите, които направихме, потребностите и интересите на местната общност, планирахме включването към стратегията, освен на Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони, също така и на финансиране от Европейския социален фонд чрез програма Развитие на човешките ресурси, както и чрез програма Образование. Успоредно с това планираме използването и на още една програма, това е програма Околна среда, чрез която ще се провеждат информационни кампании, свързани с оползотворяването на отпадъците, начини за разделно събиране на отпадъци, с цел създаване на благоприятен ефект за местната околна среда. Призовавам хората да бъдат активни, защото решаването на местните проблеми чрез подхода лидер реално попада изцяло в тяхните ръце. Именно в това се крие най-голямата привлекателност и най-голямата добавена стойност на подхода лидер. Местните хора сами идентифицират проблемите си, местните хора сами да намерят решение на своите проблеми и да използват местната инициативна група като инструмент, чрез който сами да си помогнат. Ресурсът не е толкова голям, но смея да твърда, че е достатъчен да се направят малките стъпки, чрез които да се върви напред и да се постави една основа, чрез които малко по малко да се надгражда. Инструментът е наличен. Ние сме тук и сме готови да помагаме и да съдействаме за развитието на региона на двете общини. Това е начинът малките населени места да станат по-привлекателни за живот и за стимулиране на бизнес развитието. Това е едно от решенията за смекчаване на проблема с обезлюдяването в селските райони. Местната инициативна група Брезово братя Даскалови е в готовност за активна работа и в трети програмен период. Вижда се промяната, виждат се добрите инициативи и резултати. Филмът е заснет с финансиране от Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони.